Исус Христос, Син Божий, равен на Бога Отца. Съгласно със Свещеното Писание, Евангелие от Йоанна, под молитва, значи след молитва под водителство на Свят Дух Божий, ние се утвърждаваме в Свещените Писания, които са учения на апостолите. Вникваме в това, не в слова, които оставили апостоли, сверяваме с цялото Свещеното Писание и правим изводи. Затова сега искам да направя едно видео, което доказва, че Исус Христос е равен на Бога. И кои са те противници, които казват, че няма Троица, или воюват срещу Троица, или възстават срещу три лица, срещу Дух Божий. Значи познание чрез Исуса Христа, Бога Отца. И сега има много публикации, има много войни на различни религии, които умеят да се сражават, владеейки Свещеното Писание, слова библейски, и отвличат хората под своето учение. Но това са повечето хора от религиозни движения, които сами попадат в заблудите. И аз искам да ви оставя, да ви насърча да стоите твърдо, че Исус Христос наистина бил равен на Бога. И Святия Дух също не сътворен, който изхожда от Бога Отца. Сега ще ви докажа тук равенство на Исуса Христа с Бога Отца. Това е Йоан 5 глава 18 стих. Затова юдеите искаха още повече да го убият, защото не само нарушаваше субота, но и правеше Бога свой Отец. И така правеше себе си равен на Бога. Виждате за какво искаха да убият? Виждате също какво воюват мусулманите? Виждате какво говорят свидетели Йehova и адвентисти, не всички, които казват, че Исус Христос ангел сътворен. Бивш ангел сътворен. Виждате какво? Точно тези същи чувства на мислите в разума и в сърцата им абсолютно категорически с тези юдеи, които тук пише. Затова юдеите искаха още повече да го убият, защото не само нарушаваше субота, нали? Първата причина е, че той нарушавал субота, те не го разбирали какво правило той в субота, както да няма да подчертавам това нещо, защото има много битви за тая субота, духовни битви между братя и религиозни и разни други неща. Не вникваме в това. А вникваме в това, че втората причина, която над субота, още по-голяма причина за да го убият, но и правеше Бога свой Отец. Виждате ли? Цялото мусулманство, учители воюват срещу това нещо, че Исус Христос правеше Бога свой Отец. И така правеше себе си равен на Бога. Виждате, къде е равенство Исуса Христа с Бога Отца? Съгласно със Свещеното Писание. Всеки, който отрича триединство в три лица, в Дух Божий. Запомните, Дух Божий. В Дух Божий влиза Бог Отец, който Творец на всичкото, на Вселената, на небето и земята, родение от Него Исус Христос, Син Божий, роден, не сътворен. И Святия Дух, който също не сътворен. Равни личности. Лица, три лица. Равни помежду си. И няма какво да се спори вече. Тук, щом Йоан обяснял апостолското учение, приемаме ние. Ние имаме апостолското учение. И свещените писания у нас, при християните на вяра евангелска. Въпрощение на греховете и възкресение от мъртвите в Царство Небесно. Така, дайте да разгледам малко повече.
А то. Но, мисля, че повече доказателства не ви е нужно. Бъдете благословени, брати и сестри.